20 януари. Айде, Петре! Айде. О, риба! Риба! Опа! My first big bite! Real Wobbler, the natural way of fishing. Здравейте, хора! Здравейте от мен. Днес ще ви покажа как да навивате въже, така че да не се върти при Да не риболов. се превърта Да. влакното. Не ми се е случило само един път до сега. И много се учех, защото така става. В предишното Но, видео преди- го спомена, обаче Споменах, да. Сега ще а, го сега кажа ще много покажа по-хубав и точно по-интересен начин. вижте обаче преди това какво точно се случи. Една много интересна случка, която се случи на Цецо преди няколко дни. Ето съм за риба под моста. Нещо взе да кашля, викам, какво става? Ето... Кози в моста. Разхождат се. Ето откъде ме гледа. Пъч, пъч! И сега? Сега какво да ги правя? Пъч, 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 пъч! Пъч, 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 пъч! Те нямат измъкване тия кози! Айде, пъч, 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 пъч! Докато риболова ми нещо тайно ме наблюдава над главата. Да, сигурно е било много странно, нали? Много. Да. Физиономията ми беше направо. Се Да. притесних за козите ден, после намерях падара с стадото. 3 дена са ги търсили и не са ги намерили. Как да ги намерят? Те Качени горе там. обикалят моста отдолу минават, те отгоре козите гледат. Как не са слезнали през ставото? Много интересно да се Не учат. знам, както риболов ми падне Защото- една коза в ръцете, ще е много интересно. Не са знаели сигурно, че са там да ги повикат. Те така иначе падаря не е знаел. И Качват така, се горе и странно, стоят да. там. Да, иначе са си слезали най-вероятно да си пасат, нали, да си Слезали пият са, вода, обаче няма вечерта как са да се издържат качвали там там, 3 не знам. дена. И се качват да са на безопасно място, нали така? Да. За сир. За сир. Може. Кой знае кое е в главите. Катеря дяволчета. Да. И така, споделихме видеото и в TikTok. Ако не ни следвате там, последвайте ни за такива интересни кратки видеа за риболов, воблери и други подобни. И имаше интересни коментари. Сега ще ви прочетем топ коментарите. Александър Георги Пейт казва: мислех, че съм виждал всичко. Ние също така, нали? Да. Но се оказва, че не беше така, както и да е. Така, Денис Байкал 24. Свали един с воблеро и в тиганя. Да. Да. Другия? Даниел Йорданов 8. Заел си и мястото. И Борислав Ралинов. Имам въпрос как? И как Цеци можеш пак да кажеш, че тук? Аз се чудех по същия начин и Да, и разбрах, аз че веднага на се края на чудих. моста има нещо като полигато Това е полегато. цементово и потам са се качили и после на гредите и по гредите По градите се Надолу по обикалят моста. по моста. на видеото се вижда, че е ниско, не е ниско, около 6 метра, 7 може, Доста не висок знам, е моста, да. доста високо е. Да. И не ги е страх въобще. Да. Ето по тук са се качили по гредите до средата на моста и се разходяха и слезаха. И са се отделили от стадото. Пец, пец! Пец, пец, пец! Малко на страна от темата, но сега се връщаме и към нея. Цеци, Така. заповядай, покажи се сега. Много лесен начин. Да, а преди това само да ви кажем, че предишният лесен начин Цецо го направи във видеото за представянето на лекия тъкъм за този сезон. Вижте го пак сега. Аз действам така. Правя един възел. Ключ.
Ето го. После прикарвам въжето през него. И стягам на макарата. Обаче за допълнително прикарвам още няколко пъти така. За да се стегне и да не се върти цялото въже. Ето, виж, не се върти. Още ни път ще го прикарам и вече въобще няма да се върти. И започвам да навивам. Може няколко възела ключа да направите, да прекарате вътре в макарата, обаче ще ви покажа много лесен начин. Има и обикновено хартиено тиксо, което може да ползвате, обаче за още по-добре едно парченце двойно залепващо. Така ще мина зад камерата да снимам. Ето. И то е толкова тънко, че няма да губите никакво разстояние. И лепи от горната страна. Когато сложите тук въжето, абсолютно невъзможно е да има превъртане вече. Край. А трябва ли са допряни двете части или не? Не, само е толкова стига. Я да видим, ето от тази страна остава. Няма нищо. Само едната страна. Само едно Да, парченце да сложиш ясно. от това, край. Само едно парче. И не е възможно тук, защото това лепи. Да. Ето, вижте. Това залепва, просто край. Да знаете, най-добрият начин и не ви се пълни излишно, защото е много тънко. То е някакво найлонче. Да. Двойно залепващо, обикновено двойно залепващо тиксо. Струва стотинки. Ето. А в сравнение с левкопласта, за който споменава в предишното видео? Махаш въжето отдолу на шпулата, защото тя е много мазна, лъзгава. Може да залепиш само един оборот да направиш от лейкопласт. Той е, защото е като плат, залепя се хубаво и на него въжето като мини, Да. просто задира. Задира в него и не може въобще да мръдне. И също така няма ти заеми много от барабана. Да. Той, защото е тънко и е плат, Да. лепило, перфектно е. Каква е разликата между левкопласт и двойно залепващо? Кое да предпочитат? Като помислях малко, мисля, че двойно залепващото е по-добрият вариант, защото е много по-тънко. Да. То е едно тънко нейлонче, което от двете страни залепва. Това е по-добрият вариант. А лейкопласта, той е по-дебел. И той ще ви свърши работа, без никакъв проблем, защото той е плат. И като се навие на него въжето, и той е като плат, няма как да се превърти. Другото, ако нямате нито двойно залепващо или пък лейкопласт налично в момента, когато сте за риба и тогава намотавате въжето, просто правете повече възли на самата макара. Както първия вариант, както който първия показа, вариант. да. А иначе най-добре е това, дето ми дойде на ума, двойно залепващо тиксо. Найлоново тънко, найлонче, край. Това залепни ли? Няма мърдане. Няма опасност. Не, абсолютно невъзможно. Показа се и слънцето, времето става хубаво. Да, напекна ми на главата. Да, и на мене. И това е, хора, за сега. Ако имате въпроси, задайте ги в коментарите под видеото. Ако видеото ви е харесало, дайте му един палец нагоре, абонирайте се за канала. Желаем ви наслука, хващайте големи риби и до следващия път. Чао, чао! Чао, наслука!